можеш ти да искаш уважение. Не може и да искаш доброта. Не може и да имаш вдъхновение, ако не си достигнал мъдростта. Ако не си подал ръка на някого, ако си бил надменен и надут, ако не си предал ти някой друго и даже си създал безкрайен смут. И времето не ти е оправдание, в което ти живееш и твориш. И ще получиш някой ден послание, което ще е остро като шиш. Спри и погледни навътре в себе си. Попитай се и си отговори. Дали около тебе виждаш ти хора усмихнати, а също и добри. И разбери, че ти си част от нещо. Човешка общност в сияйна светлина. Без семейството ще бъдеш нищо. Без хората потъваш тъмнина. Когато ти намериш вече себе си и блясъкът превземе твоя ден, когато чувстваш лекота в живота си и от емоции да си пленен, тогава погледни за миг в очите им. Те изразителни и искрени са те. И благородно някак позволи им в бъдещето заедно да сте. Николай Г. Ценности.